има някакви такива по-гърцета, пише, сещам да записвам, защото ми е все едно такова. Искам да видя какво ще стане. Записваш безмислените игри на Mac. Не, напротив, точно тия игри, които не съм сигурен, трябва да си проуча как играт те. Сподъпоя, нали? Да. Сакрифайс. Так на вече. Кожа се спа. Спенс. Готов съм. Пара поли. Втори бот на мен. Боднах се, боднах се, боднах се, боднах се. Диван шилд, диван шилд, диван шилд. Махам го, махам. Бълбо дам, пи. Отивам да бия. Intimidating show shall down weapon. Ба, той може такова, бе. Ти ще убива, бе. Кога си може не? Повече няма поли. Танта се. Мите, имам грип с ръца. Може ли да го кикнеш? Мите, имам също грип. Okay. Тъй като стои в поле, второ поле правим. Готов си, имам хорифай. И фир. Аз ще го направя. Чули ми, Мити? Давай, давай. Фир, хорифай. Тук поле имам. Айд, умира. Та игра е много добре изигра. Да. Не съм бъбълвал още. Въобще не съм бъбълвал. Аз бях супер много притеснил за тебе. Дори не съм бъбълвал.